Че сте там застанали. Господин Борисов, добър ден. Тука, може ли да ни кажете? Не мога нищо да ви кажа. Ще... Направете дистанция. Чакай. Не става така. На къде да вървим? Добре. Ти си ми началник от едно време, когато изпълнявам стрикт. Добре, отиват на шатра. Какво ви кеш? Недисциплинирани. Добре, айде не правете сега, нали? Имаме дистанция. Идете там, ще дойдеме там. А, хубаво. Кой е то? Сега, това е организация, която сме направили с около 80-90 човека. Като 40 знака дирекция върна помощ правителство. Разположих на те наречените коридори мафити, в които семейство идва от един вход при нас. Бяла черта, минава на определено разстояние, пускаме следващия сигнал. Навсякъде има ленти и оградено от това. Така че те имат възможност 10-15 минути да обиколят и да се върнат от писка. Два часа им даваме по красна. Да, да. Препоръчително. Кажете. Понеже сме на живо, може ли да ни кажете? Застанете там, ще ви кажа как, само на вас да ви кажа, заповядайте. Нека те да влезат на сухо, ние на мокро. Заповядайте, спазвайте дистанция, иначе ще прекъснем. Така. Мутавчийски е до мене. Така, краси, ти си краси след него. Давай. Така. Днес създадахме организация в 8 парка на София, да може след препоръка на щаба и съответно промяна в заповедта на министъра на здравеопазването, да допуснем в парковете в определени часове, определени групи хора. Нашето предложение е следното. Направили сме много ясни схеми на 8 големи парка в София, като са обозначени маршрутите. Имаме брошури, в които за всеки парк има ясно обозначени маршрути. Всичко това може да се види и на сайта на Столичната община. Също всички правила, които са задължителни и които са препоръчителни, също са изписани много ясно тук. Предложението е следното. Между 9:30 сутринта и 18:30 след обяд да могат в парковете да се посещават от родители с малки деца. Препоръчителната възраст е 12 години, което се смята и за дете по закона за закрила на детето. Двама възрастни най-много могат да бъдат с колкото деца имат. Това е предложението. Преди 9:30 сутринта и след 18:30 могат да влизат хората, които разхождат кучета. Мисля, че няма пречка да идват и единично спортуващи хора. Имах много въпроси по отношение на бременните жени. Мисля, че няма проблем бременните жени да се разхождат в времето за семействата с деца, но все пак препоръчваме да не се прави много масово, защото целта е да предпазим хората. Това не е просто облекчаване на мярка. Това е мярка да позволим на децата да се разхождат и в същото време да се спазват много ясно правилата, защото рисковете остават. Искам специално да обърна внимание на забраните. Забранява се повече от двама възрастни. Тук ясно сме обозначили това. Забранява се ползването на детските площадки, детските съоръжения и пейките. Каква е целта? Целта е не хората да не сядат, а да не се докосват повърхности. Тези правила сме ги формулирали на база на всички правила, които съществуват в европейските градове и които могат да се адаптират за нас. Така че това е много важно, да не се събират на групи за групови спортове, деца и възрастни. Да не се пие алкохол. Абсолютно се забранява пиенето на алкохол в парковете. Много хора са ангажирани с тази организация. Над 80 човека са само моите служители и доброволците. Отделно от това 45 човека от общинска полиция и полицаите, които видяхте. Конна полиция има, има патрули, а също така нашите общински полицаи ще бъдат велопатрули, за да може да се движат малко по-бързо и да осъществяват и контрола. Всички тези хора ще бъдат, разбира се, достатъчно любезни и в помощ на хората.
ще им обръщат внимание за някои нарушения, ще ги молят да спазват правилата, но от нас зависи дали и колко това ще продължи. Така че умолявам всички граждани, отново ще кажа, питат ме защо децата. Мисля, че този въпрос не бива да задаваме. Защото децата имат нужда най-много, нали, всички, всеки в семейството може да обясниш, си. Че с кучето може, с детето не може. Това е тема, която сме разисквали много. Сутринта в 7 часа проведохме съвещание с щаба, виждате го зад мене, с вътрешния министър, с здравния министър. Умолявам ги. Тъй като не само в София, в другите градове, в заповедта на министър ще бъде променено да могат да се ползват парковете. Ако покажем дисциплина, защото единственото доказано до сега, което спира коронавируса, и до вчера давахме негативен пример с Гърция, от днеска може да даваме като позитивен. Но те забраниха излизането дори от къщи. Имат 6 заболели. Имаме 56. Беше обратно. Но ние преценихме, този риск е разумен. Ако се движиме в тези граници, ако се спазва дисциплината, няма да претовариме болниците. Надяваме се. Ако не се спазват, ще бъдат спрени, както пазарите. За един ден ги спряхме. Така че моля гражданското общество за дисциплина, ред, за да не се налага. Освен това, ако видим, че работи добре тази мярка, възложил съм за планините около градовете също да се подготви подобна, с подобни схеми, ред и така нататък. С една дума, като имаме претенции, че сме гражданско общество, дисциплинирано, мислещо всеки за всеки, за собственото здраве и за другите, ето прекрасен момент да го докажем и да го покажем. От кога ще бъде променена тази мярка? Ние ще променим днес, а всеки кмет да решава от кога да я пуска. Министъра е тук. Това е от днес. За София, нека да кажа, в случай, че бъде променена днес заповедта на министъра на здравеопазването, ние можем да отворим за тези групи граждани посещението в парковете от утре. Не от днес, защото отново ще кажа, това създава министър Ананиев. Още повече вали дъжд, все пак. Нека да го проиграят все пак още веднъж, да не направим белякато с пазарите и да ни емнат. Министър Ананиев ще промени и от утре, който кмет пожелае при установения ред, може да го направи. А за улиците важи ли това? В смисъл? Пешеходни зони, например, Витоша. Витушка. Еми, те е така, иначе тя не е затваряна. Никога не е била забранявана. Тя се движат. Осемте парка, кои са, да ни кажете повечето и за градините ще важи. Така, ще оставя кметицата след това да ви дава по-подробни информации, защото имам още 2-3 неща да ви съобщим и да си отиваме. Днеска министъра, след като сутринта с щаба и с докторите говорихме много, инвитро процедурите ще бъдат разрешени да се промени заповедта, защото действително има много жени, много семейства, много, сега да не се вкарвам в тема, знам я от А до Я сутринта ми казаха докторите и с Мутавчийски се съгласихме, че колкото и да има риск, другия риск е още по-голям. Така че и в това отношение ще променим заповедта още днес, като да разрешим инвитро процедурата. Следващото, което касае много родители, много деца. Къде е Вълчев? Само мотовчийски момент. Това е 7 и 12 клас. Другите могат да завършат така, могат. Какво съм разпоредил на министъра, след като надълго и на широко ме запозна. Родителите, браншовите организации, синдикатите включително, експертите. Предложете вариант за 7 и 12 клас. Едните са, мисля, 40, другите 50 хиляди, там някъде бяха ученици. Но за тях е важно да завършат, физически да завършат в училищата учебната година, защото им предложи, това им важи и за след това за кандидатстване. Затова тези два випуска, да ги наречеме, на 7 и 12 клас, са от приоритетно значение. За другите, до 7 или 10 май, искам да ми дадете вариант, че пускаме ли детските градини, по какъв начин, колко, съответно, как ще продължиме и кога ще са кандидат студентските изпити. Матурите, всичко това до 10 май трябва да го имаме. И последното, което, тъй като има една програма 173 милиона за образование, тя е изключително добра програма, защото там са
можеш да ги запознаеш ти, за да чуят. Това, което решихме е, че няма да има намаление на средствата за образование, в това число и средствата за национални програми за развитие на образованието, които ежегодно се гласуват от Министерски съвет. Знаете, ние предложихме такива в края на февруари. Следващата седмица ще ги гласуваме в пълния обем, което е важно за системата. Там са средства за обезщетение, там са множество национални програми, в това число една нова национална програма, която е за оборудване на кабинетите, наречена изграждане на модерна STEM среда. Това са кабинетите по математика, техника, природни науки, които са най-важните за развитието на децата и в най-голяма степен... Бившото ТНТМ. Най-голяма степен с подобряването на условията в кабинетите можем да мотивираме децата да учат повече математика и природни науки. С една дума, в сряда на Министерски съвет 173 милиона, защото от образованието 136. Няма да режеме пари. По тези програми го вкара като решение да го подкрепи кабинет, за да може всичко това да се държи. Сега това, което сме предложили като индикативни дати е за държавните зрелостни изпити 29 май и 1 юни. След обсъждане евентуално ще предложим, казвам евентуално, една седмица по-късно да се проведат, така че изпитите ще бъдат през юни месец, най-вероятно. Едните в началото сега, на юни за 12 клас. Да, за да застане момент. Сега прекъсваме, за да дойде щаба. Нищо медицинско към момента не ни кара да мислиме, че трябва да разхлабиме мерките. Няма нито една индикация, която да казва, че имаме право, моралното право да го правим. И тези, които го говорят, просто трябва да си продължат изречението с не ни пука, че могат да умрат и хиляди хора. Примерите са чудовищни. И то в най-големите държави. Нашето общество готово ли е до този момент? Ние имаме близо 60 починали. 55. Близо 60 е същото с тежки съпътстващи заболявания. Това е първата ни цел и всички, които малко имат акъл в света, са казали, че България се прави отлично. Вчера говорих с колегата Ердоган, кански усилия полагат. И въпреки всичко, направиха това, което около 100 българи, които са си платили за онкологични операции или процедури в Турция, имаха забрана да ги продължат. А и то е като инвитрото. Затова се разбрахме с кордони от до или директно до болниците, където ще им бъде продължена процедурата. Разговор с министъра на здравето. Точно така, да изпратим линейки, ако трябва, тук до там, за всеки един гражданин. Така че ви моля, спазвайте карантината. Вчера казах, че обмисляме извънредното положение като дума, като звучи лошо. Има правомощия в него, които по никакъв начин не бихме ги използвали. Това не значи, че карантината ще падне на 13-ти или по-рано. Нищо медицински това не ни го подсказва. Дори. Колегите всяка сутрин ме приземяват, защото аз като всички останали политици искам колкото може по-хубави новини да съобща. Така че карантината със сигурност ще остане и то за дълго време. И затова сега правиме всичките тези усилия за парковете, евентуално за планините, за да можем да и придобиеме по-човешки вид. Вижте, в другите държави има военно положение. Забрана да излизаш вкъщи. В Албания, в Турция, в Гърция, в Сърбия. Пишеш SMS и когато полицая ти върне, че можеш да излезеш, излизаш, връщаш се, пак му пускаш SMS. При нас е свободия, ако погледнете. Нека да бъдем така и да удържиме натиска върху болниците. Защото болниците са основната ни цел да ги запазиме медицинските работници от натиск. Имаме 500 легла в София. Още празни, с подготвени легла. Това ни е границата. И се надявам всички да оценят, че полагаме за всяки един човек да може да мине епидемията и кризата по-трудно. Оставам ви кмета да ви обяснява.
министър Вълчев, след като се срещне с браншовите организации, не е хубаво тук на парка да го научават, след няколко дена ще излезат и ще кажат точно на кои дати, защото сега знам какво ги интересува родителите и децата. Не кои са темите за матурата, кои няма да бъдат включени, за да не си хъбат времето да ги четат. Затова до 10 май, нали, да има... Това е цялата, нали, процедура. А, готовност, колко пъти дезинфекцират, всичко направено. Добре, благодаря ви. Приятна светла неделя. Много моля софиянци, защото заради тях след това ще дадеме възможност и на другите градове от утре, от други ден да си отворят паркове, да им е по-добре. Нека покажем, че сме дисциплинирани. Просто голяма молба. Господин Димитров, вие може ли да кажете какво предстои днес относно организацията на движение, обучението на екипи? Организацията, която с Гошо Фандъко е предприела, е следната. Имаме разпределение на екипи, които са в парковете, които ги упоменахме, като днешния ден преминава последния начин. Виждаме маршрутите на движение на семействата, тренираме организацията заедно с полицията, заедно с доброволците, къде са уязвимите места. Виждате, това е един периметър, в който върват семействата, като навсякъде, където трябва има пътеки, сме сложили по един наш служител, който да обяснява на хората, че трябва да се спазва разстояние от 2 метра и да не се събират едно семейство до друго. Но това е в момента. Ресурс за всичко това? В момента имаме ресурс за всички паркове. От утре допълнително ще ни трябват хора като доброволци, които ангажираме, като районните кметове ще ни помогнат също с хора, освен ресурса на нашата дирекция. Знаете, ние разкарваме и топли обяд на хората, така че и това ни е ангажимент. Така че ще мислим, че ще се справиме нашата дирекция с Южния парк и с Борисовата градина. Останалите места има охранителни фирми, да подчертая. Две са фирмите, които са се отзовали доброволно. В смисъл с доброволци от техните охранители, които може да ни помогнат с парковете. Например, в Гео Милев е охранителна фирма. Също ЕГИД, общинската фирма, също ще им помогне с 10 човека. Има доброволци, млади хора, които ни писаха в контактния център и те са в нашия контактен център са записани. Говорихме с тях, 20 доброволци такива имаме. От нашето доброволно формирование имаме 12 човека в момента в Заимов. Имаме в студентски град студенти от НСА, различни клубове, като волейбол и други спортове, които искат да ни помагат. Момчетата в момента са в студентския парк, където ще им дадем схемите. Това беше по-важното от Южния парк, където се проведе експериментално обучение, хайде така да го наречем, с подкрепата на Столична община и Националния оперативен щаб. Нека да обобщим информацията. Създадена е организация в 8 парка на София. Разбира се, тя може да влезе в сила след препоръка на Националния оперативен щаб и след заповед на здравния министър. Най-вероятно това ще стане до края на деня. Какво се предвижда? Между 9.30 и 18.30 часа възрастни хора, родители да могат да разхождат децата си. Препоръчителната максимална възраст е 12 години. Най-много двама възрастни ще могат да се разхождат с колкото деца имат. Така поне поясни столичния кмет Йорданка Фандъкова. След 18.30 ще могат да се разхождат хората с кучета. Още нещо важно, още отнес инвитро процедурите ще бъдат разрешени. Това съобщи премиерът Бойко Борисов. Най-вероятно първите зрелостни изпити ще се проведат между 29 май и 1 юни, но всичко още е с условен знак. Предстои да стане ясно днес и утре. Това беше от днешното Събудисе. Ще се видим отново точно след седмица. Хубаво!